Ооо! Какви части има този мастанг? Ле-ле-ле-ле! Той Buick GNX е малко бързичък, или защото съм направил всичко на хард? Спринт! Спринт с Дракули! Как? Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Точно така, отново сме тук и както може да видите, отново с нова кола. Това, което виждате в момента пред вас е един много специален Ford Mustang, който предполагам някои от вас са забелязали в предните клипове, но тази кола беше в насипно състояние. Тя беше изоставена кола, имахме само купето и трябваше да обикаляме и да търсим всички нужни части, за да реставрираме. Това успяхме да направим именно на един от предходните лайвстрим. И между другото, ако не искате да изпускате следващите лайвстримове, защото ще има още лайвстримове на тази игра, искам да си включите нотификациите, приплеснете тази камбанка, която се намира до subscribe бутона. А ако случайно не сте го натиснали, т.е. не сте се абонирали, какво правите с живота си? Абонирайте се сега, няма да съжалявате, безплатно е. Но освен това, имаме и още една кола, която се нуждае от малко любов. Да, говоря за този Plymouth Barracuda. И този Plymouth всъщност има нужда от много любов. Както може да видите, той е покрит с ражда и боята му не става за нищо. Но това ще направим именно сега. Ще възстановим този Plymouth Куда и след това ще го изтестваме на новите драг състезания, които между другото все още не сме изпробвали. Очаквам да са много по-добри спрямо Need for Speed 2015. Там просто бяха нормални състезания, само че трябваше да сменяме скорост и ръчно. Но тук се надявам да е нещо малко по-различно, може би нещо като в първият Need for Speed Underground. Нека се захванем с реставрирането на това чудовище. И между другото, това чудовище не е фабрично. Нашият Plymouth има 591 конски сили, което е значително по-добре от мустанга, който е с 254. Без това, нека възстановим този Plymouth. И освен това, ще направим още един билд. Тук имаме някакви части, може да възстановим оригиналните части, които между другото изглеждат доста яко според мен. Или да сложим нещо малко по-различно. Знаете ли какво? Нека сложим тази част, тъй като повече въздух събираме, повече въздух вдигаме, а както би казвам мистер Джакпот. И тук, на предницата, мисля да избирате тази част с двойните фарчета. Да, това явно съм го купил преди, тъй като видяхте преселектната е тази част. Така е, не трябва да платим нищо за нея, но отпред можете си променим леко бронята. Тази броня тук ми харесва някакси. Тази също. Нека сложим ето тази. И да видим какви сплитери имаме тук. Това изглежда интересно. Това също изглежда интересно, но и много странно. Ако правим дрифт билд с тази кола, смятам, че тази част ще пасне идеално. Но не сега. Не сега. Да, имаме някакви готини части, но мисля, че нашият сплитер е ето този за сега. Имаме и канарди, които може да сложим. Как ли ще изглеждат канардите с тези брони? Изглеждат интересно. Добре, ще махнем канарите сега. И нека видим какви калници имаме тук. Това синьо между другото е прекрасно. Това прилича малко на Cerulean Blue, на McLaren. Имаме някакви доста яки части. Ле-ле-ле-ле, вижте тези раздувки. Интересно ме как ще изглежда тази кола с раздувки. Но пък имаме и някакви малко по-драг части, като ето това. Знаете ли какво? Слагаме го него. И не може да сложим сайдскъртовете. Окей, друг път ще ги сложим. Нека сложим тази възстановената задна част. И друго какво може да направим? Спойлери. Имаме... Това между другото е яко прибрано спойлерче. Имаме гигантски пейки, които не ни трябват за драг. Тук ни трябва възможно най-малко въздушно съпротивление. Затова някакъв е такъв дъгтейл или нещо подобно на това. И трябва... Всъщност това е гигантски спойлер просто. Ще видим кой спойлер ще ни трябва. Въпреки че това също не е лошо като част. Прилича на оригинална част даже. Но не, нека сложим ето този първия спойлер. Изглежда доста яко. И друго нещо, което може да променим е трънк лида. Може да сложим оригиналния. Окей. Стоповете, как може да ги променим? Това мисля, че е част от някой тунинг вариант на Plymouth Barracuda, само че не съм сигурен кой, какво точно. Може би ако някой от вас знае, може да напиши коментар. Ще радвам супер много да разбера малко повече. Тъй като предния епизод някой от вас дадоха полезна информация за тази кола. Те изтопваме мекефът между другото. Как изглеждат те? Изглежда като камион отзад. Вижте колко е масивна.
задната броня може ли да я направим малко по-интересна. Да, това мисля, че е същия вариант като на предната. Изглежда чисто, готино. Дифузиори, които не ни трябва за Дракула. Тук не ни трябват дифузиорини. Може да сложим маус по си. Които между другото и тези въбръчите изглеждаха яко. Имаме ли нещо друго интересно? Щеш да яко, ако има някакви сайт, тек за таус по си. Но тези тук ми харесват и да видим огледалата. Може да ги изкараме отпред. Не смятам, че това изглежда много яко. Нека оставим тези огледала сякаш. Да, изглеждат яко. И друго нещо, което може да променим е тавана. Може да възстановим тези секции. И вижте колко чисто изглежда тази кола просто. А да, освен това, оф камера добавих тези дебелите предни гуми, тъй като супер много ме кефи как изглеждат. Знам, че за максимална скорост не са най-оптималния вариант, но все пак играта е аркадна. Нека се възползваме от това и да направим колата ни възможно най-яка. Ме е супер интересно как ще изглежда с някоя друга част, като например тези гигантските раздувки. Струва ми се, че ще... Опа, не искам да излизам от гаража все още. Уоу! Приятели, това всъщност изглежда доста яко. Малелеле, това е част, която ще оставим. Ще сложим и канардите, да има допълнителни канарди, работи, да штракат, да цакат и... Може ли да добавим този сайдскърт? Нека видим как изглежда той. Да, прекалено е вече с сайдскърт. Но мисля, че всичко останало изглежда яко. Само, че може да добавим малко така дискови спирачки. Защото нямаме дискове. О, бой, това нещо не знам колко километра ще спира, ако няма дискови спирачки просто. Вижте, даже имаме барабани отпред. Вау! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. И ще сложим малко по-масивни спирачки, примерно е тези. 4 буталните. Да, изглеждат яко, изглеждат чисто. Смятам, че сме готови с това. Но нека видим и другия капак, как изглежда все пак. Не изглежда зле, но този ми хареса повече. И, мисля, че това са всички подобрения по тази куда. Сега е време да измислим някакъв дизайн. Уоу, вижте този дизайн! Това изглежда доста яко между другото. Пак е подобно на Мустанга, но е някакво много чисто. Вижте колко зверски изглежда това нещо. Просто колко е широко. И освен това направих някои малки промени. Промених аспоха стоповете и добавих и този малко по-вдигнатия спойлер. Смятам, че по този начин колата изглежда просто перфектно. И вижте този дизайн просто. Това е един класически дизайн, който излиза вече с колата от 70-те. Но смятам, че начинът, по който изглежда тя в момента, е просто перфектен. Може да си поиграм малко с Тенса да я снижим, но не мисля, че има нужда на Дракула. Смятам, че просто Тенса с тези калници е перфектен. Тук виждам малък детайл, това малко сиво, което стои там. Но, както и да е, ще го игнорираме, мисля, че то даже е от самия калник. Така че нека не се притесняваме твърде много с него и да изкараме това нещо навън, за да видим как се представя то. Между другото, вижте колко е яка боята просто. Това е някакъв червен хром. Определено имаме доста по-малко ротейшн, когато добавяхме раздувките. Странно. О, между другото, нещо, което пропуснах, са фаровете. Така че, да се връщаме ли за фарове? Нека първо да видим как се изправя това нещо. Нека видим първо, не как се изправя, как се справя това нещо, дали вдига предницата. И след това ще се върнем, за да добавим фаровете. О, да. Определено се изправя предницата отново. Ле-ле-ле-ле, това нещо изглежда зверски просто. Това съвсем не сме ние, капа-капа. Валхала, нитро! Ле-ле, мале. И ние сме наполовина вече. Ле-ле-ле-ле, вижте, даже нямаме заден прозорец вече. Яко се размазахме в физиолажа на този самолет от среща. Но какво да справи, нашата куда е такава. Дами и господа, вече сме ето тук, нашето първо състезание. Нека видим за какво става просто тук. Интересно ми е срещу какво ще състезаваме. I've seen some of the best races burn out in the multiple heats of drag. If you're so concerned, why not come out and give me some pointers at the race? I'll pass. Last time you lured me from the airfield, I ended up with stitches. Fair enough. Да, малко много разгубихме раф тогава. As long as you focus on tight shifting, you can still catch up. Got it. Добре. Значи трябва да внимаваме как приключваме скоростите.
be the best driver in the world, but if the hardware isn't there, you're not gonna win squat. If you keep losing, then it's time to upgrade. That's why I got you, Rav. I know we'll make this baby purr. Ами, 570 конски сили мисля, че ще са недостатъчни за сега, но ще видим, може и да не са. Това се намира бая далеч между другото. Явно, за да не ги хване полицията, в последния момент си определят някакво място, знам ли. Драгеджи просто, лични драгеджи. Та, интересно ми е как работи драгер в този Need for Speed, защото в Need for Speed 2015 драгер беше под всякаква критика. Искам да е нещо като Need for Speed Underground единицата. Там просто бяха перфектните драг състезания. Фокусираш само единствено върху една права линия и да избягваш трафика. Просто това нещо беше супер брутално. И мисля, че беше най-бруталния драг рейсинг, в която и да е рейсинг игра, която съм играл до момента. Но нека видим всъщност какво представлява нашия драг рейс. Ето тук. Какви части има този мустанг? Ле-ле-ле-ле. Вау! The Big Sister! Но яки части имаш този мустанг. Holy crap! Още един мустанг. Това е нашия... Това е като нашия мустанг, само че мисля, че е супер билд. You could be a house spy trying to take down my crew from within. Name's Morgan. You're Morgan. You can call me Big Sister. Morgan. And what does the house want with you? You're asking some dangerous questions, Morgan. Prove you've got what it takes to race with the Riot Club. Then we'll talk. Ето ни тук, с нашата куда, о, състезаваме срещу този бруталния мустанг. Вижте му частите просто. Вау! Искам да си купя един такъв мустанг и да го модифицирам по същия начин. Добре, перфектен старт. О, това ще е трудно. А сега, драг състезанията са бавни, но напред това мисля, че стане доста трудно. Получаваме бонус за всеки правилен шифт явно. Мустанг е в историята! Вау, да ние го пометихме тоя. Трябва да погледна отново на какво дификълт съм. Тъй като май се променя от самите състезания, но го унищожихме. Да, той е само 109. Бос 302-ките имаше уникални части тази кола между другото. Следващият рунд. Та три рунда. Интересно. Тези драг състезания работят по доста интересен начин. Но супер много ми хареса това. Това е като Need for Speed Underground. Абсолютно едно към едно. Имаме реврейндж, в който трябва да започнем. О, перфектен старт. Ако щеш. С този бос ще го изядеш. Вижте колко е назад вече. Направо го изпреварваме с 5 тира вече. Ако не и повече. Тук директно през... Хращата, майка, нека дадем малко нитро, ей така, енчалада да има, и бум. Защо всеки път се пускаш от стените? Морганче, морганче. Damn, son! Просто ги потрошихме. С тази куда, тези състезания са прекалено лесни. Нека вземем част. Слагаме директно това. 600 конски сили, майко мила. Добре, мисля, че тази кола е малко прекалено бърза с тези състезания. Holy moly. Вау. Big sister, huh? Cool call sign. Reminds this crew with family and I'm the one calling the shots. Besides, you buck the house. You're not gonna wanna use your real name. The house? Yeah, the house. We're headed to the casino district to show them that Riot Club bows to nobody. You in? Now you're talking my language. I'm there. Отиваме. Само че, дами и господа, този път мисля да си изпробвам мустанга. Затова нека се върнем набързо до гаража. Да вземем нашия мустанг. Ето го нашият мустанг. Нека го вземем, тъй като... Тази куда е прекалено бърза просто. 612 конски сили. Не, това е много. Това прекалено много. Затова сега ще използваме мустанга. Ма малко по-нормални характеристики и 250 конски сили. Може го апгрейднем по някакъв начин между другото, ако спечелим някакви части. Но, нека излезем
И да отидем да видим какво става с къщата. Вижте колко бавно тръгва. Мисля, това в момента е пълна газ. А сега започна да ускорява. Каква разлика? Му дадем енчера да е малко по-бърз с нитро. Но всяка драг кола е общо така в тази игра. Да, казиното, а? Телепортираме се до ето този тюнъп шоп и после отиваме до състезанието. Тъй като май ще трябва да купим някакво части за този станг. Ми се струва. Нека видим какво предлага тук в тюнъп шопа. Ауспух за 10 000. Добре, тази част са ефтини между другото. И ауспух е единственото хубаво нещо, което се надига с 23 конски сили. Между другото купувам части, защото преди малко трябваше да спечелим по принцип части за тази кола, но да, стана щойнг. И също така набързо нека да погледна дификатите. Добре, на хард сме. Значи, оне наистина сме го изяли тежко. Но може да въртнем някои карти, примерно за... Какво да въртнем карти? Нека въртнем за Турбо. Турбо! Дай ми енчалада! Дай ми силна енчалада! Изхъбихме си три карти. Дано да е някаква хубава част. Трети лево Турбо. Ми, става! 300 коня. Не е чак толкова зле. Добре, нека си апгрейднем трансмисията. И блока също така ще апгрейднем. Добре, да апгрейднахме някакви карти, не са супер хай-енд. Някакви втори левел, трети са. Това как хвъркна така? Физиките на тази игра са много странни. Но вижте и нашия мустанг. Мустангите в тази игра имат супер много опции за подобрения. Това е сигурно, просто вижте колко чаркове имаме по нашият. И това даже не е супер билд. И тези ауспахси просто са грамадни. Това са кюнци. Някой е взел кюнците от печката и ги е сложил на мустанга. Но, нека се насочим към... Ето това е място тук. О, вече се събужда малко по-добре. Тръгва по-стабилно. Но пък е доста стабилен. Явно наистина, когато сложим дебели предни гуми на предницата, колата става по-стабилна. Има нещо между другото в раздутите драг коли, което супер много ме кефи. И тези вентилации на багажника са перфектни. Там, нека видим какво правим тук с казиното. Срещу Buick GNX ще се състезаваме. Аз това вече по-добре си... се справяме с подаването на газ. Ой. То Buick GNX е малко бързичък, или защото съм направил всичко на хард? Да, ще бъде чалендж. Той се нацепи в скапания камион и ще бъде чалендж. Да, бе. Леле. Карам срещу аутизъм, дами и господа. 219 км в час. Не е никак зле. Няма си втория път да имам такъв късмет, тъй като Бюика ми се струва, че е малко по-бърз. Не трябва да се подиграваме с него. Упреки, че се купихме тези апгрейди, може би... Хай ще поедем малко боец. Перфектен старт. Перфектна превключвация. То пак се блъсна. Яшко ур. Гаден GNX. Само да не ме да стигнем. Тъй като... О, приближава се между другото. Приближава се. Не. Лейт шифт. Окей, проблеми няма. Вече сме почти до финиша. Добре. Да победихме и в това състезание. Не са чак толкова трудни на хард. Но може би наистина, защото апгрейднах части и то не малко части. Ако бяхме с въбръчния мустанг, щяхме да бъдем изядени просто. От това Twin Turbo вече стаче. Вече стаче. Бум! Събрахме 23 000. Супер! Още толкова ще си изплатим апгрейдите. Сега даже ще получим някоя карта. Ах! Левел 3, see you! Ускорение или максимална скорост? Това е диги 8 конски сили. Добре, апгрейдаме си ИСУ-то, нека го качим на левел 3. Перфектно! И ни остана още едно състезание. Само така. Yeah, it hasn't been great for us either. Things have gotten tense. Go on. Maybe after the next race. See ya.
След следващото състезание. Къде се намира то? То се намира ето тук. Добре, не се намира чак толкова далече. Нека направим още едно последно състезание, дами и господа. Нека да не малко енчаладица, ето тук така. О, между другото и... Худ вилто е някакво готино. Не съм си пускал худ вилто до сега, но е... Интересно. Постарали се за него. Какво следващата пресечка ли? Какво? Преди малко ми казахте преда за това на биг спирачка. Сега съм в задънена улица, предполагам. О, не. Между другото има тук много места в града, които трябва да експорираме. Казино Роу. Ето ни тук. О, този чаленджер на снимката беше стабилно във въздуха. Don't hit any vehicles and win the race. Добре, това звучи като лесен чаленч, между другото. Спринт! Спринт с дракули! Как? Това не е лепо, вижте колко много си вдигат предниците, как това ще са някакви пистоли коли с сцепление. По-скоро са коли с твърде много сцепление на задната оси. Добре, сега ги изпреварваме. Ударихме коли, обаче няма проблем. Не чак. Той, няма да ме блъскаш само, не ни трябва чак толкова много пари. О, мисля, че тук ще ни разбият тежко. Окей. Тук наистина ще е малко спорно от вас състезание. То успяхме да го засечем малко. Къде отивам? Добре. Ние имаме драколи, не офроути. Рейсколи, лад. Добре, това е някакво много бъркан състезание, обаче е яко. Добавя разнообразие. Явно ще трябва да си настроиме колите да са малко по-балансирани. И всъщност не съм преглеждал настройките на тези коли. Може и да има нещо, което изпускам. Имаме слипстрим. Чудесно. Надявам се да стане малко по-бързи от това, защото иначе не отиват на добре нещата. О, къде е финиша? Струваме се, че... Добре, тук ще скачаме. Скачаме тежко! Дами и господа, тук просто лудницата е истинска на то. Когато не бия спирачки, ще трябва да наскочим на газа. Няма как да не стигна просто 500 метра, това е доста бърз. Фолксбори Мустанга си казва думата, доста по-леки от нашият. Предполагаме с повече мощност. Второ място. Добре, мисля, че ето тук ще влезе полезна нашата баракуда. Затова нека да отидем да я вземем набързо и ще трябва да сменяме коли явно. Добре, Валхала, ще се пробваме още веднъж. Нищо, отклоних самото състезание. Този път започваме силно от самото начало, с енчелада, с всичко. И, аха, засякохте веднъж. Назад са. Добре, този път може и да се получи нещо. Не да се получи, ами да направим нещо. Да, те са доста назад. Давай, мустангче. Нямаме нужда от баракуда. Тук ще ги направим с маломощното мустангче. Маломощно гапа с 300 и кусур конски сили. Тук имаше доста остър завой. Добре, мисля, че това наистина оказва влияние на самото управление. Ой. Тук вече караме на две гуми. Екшенът е пълен. Минаваме през някакви тунели, работи, лудници. Тук сега ще подходя малко по-външно за този завой, тъй като... Трябва да се внимава. Не! Не! Как ме върна? Давай. Челади. Не ме изпреварай, изроде. Тук забихме много тежко, използваме си маста. Тук направихме много грешки вече. Ой. Усука се колата много тежко. Добре, то как е толкова бърз и как дрифти така? Тази секция с повечето завоя е негова просто. Да, нямаме достатъчно мощност, просто заправите.
Може и да имаме еднаква мощност, но този има доста по-добро управление с тази част. Това значи само едно. Ще направим една кратка рекламна пауза да взема кудата. О да, това е доста по-маневрено просто. С това нещо би трябвало да ги разпилем тежко. Да, иначе вижте какъв мазохист съм, обичам да карам с бавни коли на трудни състезания. Ой. И да откивам стълбове. Но, сега ще откинем това състезание. Този път даже ще си взема ачивмента, защото съм убеден в маневреността на кудата. И ако тя ме предаде, ти ме предадеш, ще бъде много, много лошо с теб. Вижте колко по-масивно е от всичко останало между другото. Айде, Валхала! Довиждане, Мустанг! А сега сме бързи колкото Мустанга на тази част тук. Блъснахме кола. Но от нашата така, че да, просто там някак. Те се затварят много тежко и няма как да минам без да ги блъскам. А сега сме бързи колкото Мустанга. Но имаме доста по... хубаво ускорение спрямо Мустанга. Айде! Това е нашата част ето тук. Тези отворените свипъри тук смятам, че наистина може да се справи тази кола. Трябва да внимавам с нитрото, кога го подавам и така нататък, тъй като понякога стават много, много тежки неща. Както сега. Този път ще мина от тази лявата част. И трябва да внимаваме с частта, на която се оплескахме с Мустанга. Тъй като е някаква много кофти. Да, има някакъв скок, който явно е повлиял. И се забихме тежко в онази колона. Но да, тук просто ги унищожихме. О, не, някой се задава. Давай, 600 коня. Къде от тия 600 коня? На пътя. Пак ли ти, бе? Леле. Това Фокс Боди Мустанг, че е много дразнещо. Доста по-близо сме. 500 метра, майко ми. Не. Да, имахме го, само ще се оплескахме. Няма. Този път натискаме. Трябва да натиснем стабилно, защото... защото работи. Още от самото начало е тук. Вдигаме предницата. Разкарайте се от тук. Гадни изроди. Направете път. Този път ще караме просто на ръба. Тук на тея прави трябва да натискам много стабилно това нитро, защото иначе тя много бързо... стигат до нас. Не настигат. Защо ще се плъсна с... Леле. Тая кола просто по едно време казва... Тази кола по едно време просто казва... Не, няма да имам управление. Директно отиваме в някоя спряла кола. Гадни лодки, кораби. Добре, да сега караме доста чисто. Капа. О, не, май се блъснаха, нещо стана. Стана Штоинг. Сега по-бавно, ще отнем гъста. Оп, няма да се блъскам тази стена този път. Няма баварци тук, работи. Чудесно, този път може и да го направим, честно казано. Как под нас изведнъж? Не! Тази кола е кошмар за каране. Добре, това тук вече е права. 500 метра. Няма кой да не изпревари. Да, онези са аутистите, се наблъскаха там. Чудесно! Уж са от една гилдия се наблъскаха тежко. Най-после успяхме да победим това състезание на хард. Вау, едвам се скола 612 конски сили, леле, това е трудно. Какво ще получим тук? И си укой не апгрейда спирачките. Това го...
трейдинваме. Не, не трябва спирачки за Дракула. Също с спринт може, да, но... Не. Другото ти сила е по-добро. Успяхме да победим скапното състезание най-после. Нека чуем какво ще кажеш тази. Last time you were telling me about things getting tense. Every time we make a move against the house, the police are there. You're saying the house is buying off the cops? Gee, you think? This isn't our city anymore. There's no one left strong enough to stand up to them. My fight's with Navarro. That's not my problem. Fine. I'll see you at the next race then, since that's all you care about. Добре. Там. Къщата е с полицията. Перфектно. Но, дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешният епизод на Need for Speed Payback. Ако това ви е харесал, моля, залепете един тежък лайк. Напишете коментар какво мислите за тези коли. И също така, каква кола искате да направим за ето този тип състезания. Трябва ли някаква тежка кола с 4 врати, предполагам, или нещо. Но абонирайте се, ако не сте го направили, включете си известията и с вас ще си на следващия път, за да се състезаваме още и да размазваме с тази куда.